сме организации, част от консорциума за България. Ние сме общо 12. За тези от вас, които не знаят, предполагам, че колегите ще могат да дадат достатъчно информация допълнителна за това какво мрежата може да помогне. Сега ще се фокусирам в нейната нова програма, която се нарича e-Energy, отворена на 2 февруари тази година. Кандидатстването е до 15 април. Ако някой все пак се засили молбата ми да не чакате в последния момент, хубаво е до към края на този месец да се организира кандидатстване по тази програма, с която ще бъдат финансирани малките предприятия с безвъзмездни грантове до 10 000 евро. До означава 5, 8, 9, 10, до 10. Така. Както казах, на 2 февруари се отвори тази програма, до 15 април е срока за кандидатстване. Изключително облегчена е процедурата, няма нищо общо с, ако имате опит до сега от кандидатстване за европейски програми, с това, което до момента познавате. Това е нов пилотен проект на Европейската комисия, с която се цели опростяване на цялата процедура, за да може повече малки на евро, които трябва да бъдат разпространени в цяла Европа на поне 900 компании до 10 000 евро на всяка помощ. Е добре да започне своите мерки след подписване на този договор, иначе няма да бъдат подобрени неговите разходи. Важното е да знаете, че се кандидатства изключително леко, единствено само с административна и малко счетоводна информация, част от която е сметките ви за ток по месеци в 2023 година. До края на програмата има още 3 много семпли такива отчета, които се подготвят само на енергийните ви разходи през януари 25, юни 25 и юли 26. И вие се ангажирате да подавате тези данни, независимо дали сте одобрен за този грант или не. Какви са дейностите, които се одобряват в тази програма? Разбира се, инвестиционни разходи. Най-логичното и за сега, поне по моята лична статистика, 90% от фирмите имат интерес точно в тази част. Можете да заместите старо оборудване, което е с висока консумация на енергия, с някой с по-добър А2, 3, 4, 5, за колкото се сетите. Също може да направите оптимизация с някакъв умен софтуер или пък просто да си построите инсталация от ВИ източник. Може, разбира се, да направите и консултация с експерти, да получите енергиен одит, който да доведе до таргета от 5% намаляване на вашите енергийни разходи. Това е всъщност целта на този проект. И това като цяло помага вашата работа, защото кой не иска да има по-ниски сметки за енергия. Също може да бъдете обучени, да минете през различни такива workshop, тренинги за енергийна ефективност, за да знаете как може дори да промените целия си бизнес модел във времето, за да може да постигнете по-ниски разходи на енергия. Вече казах, по-ниски разходи в енергийна ефективност. Ние решихме, че тъй като абсолютно всички сектори в Европейския съюз са допустими за тази програма, много е трудно да се измери ефективността в един сектор, в други, в трети. Затова се съгласихме, че в киловат часа спрямо произведена продукция или киловат часа спрямо оборота на компанията, или киловат часа спрямо наетите хора, или киловат часа спрямо обслужените хора е достатъчно адекватна мерна единица, с която ние да можем да гарантираме, че сме постигнали наистина подобряване на енергийната ефективност. Това може да бъде, тези 5% може да се отнасят за цялата компания, може да се отнасят за определен модул от нея. Казвате, имам да сменя една машина и аз ще меря енергийната ефективност само на тази машина. Старите и данни са такива, новата машина е с други възможности, с друг коефициент на
изобщо на енергийна ефективност и така ще подобрите своите енергийни разходи. Това са в общи линии изискванията за тази програма като цяло за целия Европейския съюз. Със сигурност трябва да имаме регионално покритие с участие от малки и средни предприятия от всички държави. За България това означава около 18 фирми биха били одобрени, ако сме подали 36 кандидатури. Тоест половината от тях ще получат такава безвъзмездна помощ. Хубаво е поне 20% от тях да са в сектора на енергоемки индустрии, 50% да направят някаква иновация като введение, или пък да подобрят дигиталните си умения. Видях какво се случи в началото на нашата среща. Нашите дигитални умения помогнат да стартираме на време. Благодарим много на IT човека на центъра. Как се случва целият процес? След малко ще ви покажа една схема и ще минем стъпките, но да знаете, че това е пилотна програма, с която се избягва изцяло субективния елемент на оценка. Няма как да кажеш в селско-стопанския сектор, че този план за действие е по-добър от друг, който е в минната индустрия. Несъвместими, несравними неща са, за да се избегне този субективизъм, се стига до абсолютно, аз го наричам тото 2, защото всички кандидатури, които са минали през условията за допустимост, влизат в едни кошници и от тази кошница половината от тях на случайен принцип излизат като одобрени за финансиране. Никой няма субективен елемент на оценка, кой е по-най. Така че 900 компании от цяла Европа би трябвало да получат такива грантове до 10 000 евро, за да си помогнат в разходите. Малко информация за това какво е малко и средно предприятие. Всички тези детайли може да се видят. Има също линкове в тази презентация. Колегите ще ги споделят, ако имате желание. Има и по-кратка нейна версия, разбира се. Всъщност тук говорим за това, кои са енергийно ефективните предприятия, енергоемките индустрии. Това са предимно производствените сектори, хартиена, дърводобив, химическата индустрия и така нататък. Ето тук са критериите за малки и средни предприятия. До 50 милиона евро годишен оборот и до 250 човека на пълно работно време. Тоест, ако имате двама човека на 4 часа, това прави един на 8. Тези неща може всеки от вас да провери за себе си. И ето го този процес. Надявам се да го виждате, защото е дълъг слайд, но няма как да се опише в блок схема процеса. Интересува се малка фирма от този проект. Свързва се с центъра на представител на мрежата Enterprise Job Network, най-близо до него, в случая Бизнес център Русе. Бизнес център Русе се свързва и с нас като консултант по устойчивост, тъй като нашия клъстер е точно такъв, за да можем заедно да изработим вашата стратегия за действие. Преди това Бизнес център Русе, ако вече не сте клиент на тази мрежа, ако не сте в нейната база данни, те ще ви помогнат да станете. А ако вече сте, директно минаваме в следващата стъпка да подготвиме заедно с вас оценка на вашата устойчивост. Заедно с нас като ваш консултант по устойчивост. Правиме тази оценка, изпращаме информация, т.е. изпращаме ви едни таблички, в които вие попълвате вашата информация и заедно минаваме през този процес. Максимално облегчено сме го направили, да не губим време на клиентите, за да можем да стигнем до това какво всъщност вие може да направите, за да подобрите вашата ефективност и да намалите разходите си с 5%. Накрая на тази оценка за устойчивост излизаме с такъв план за действие. И този план за действие ние описваме в системата. След което малкото предприятие кандидатства директно в портала на проекта. Ще го видите energy-project.bio. Лично попълвате вътре своите данни, които ние сме ви помогнали предварително да подготвите.
отбелязвате всички полета, които трябва да бъдат отбелязани. Това се случва в рамките на, примерно, половин час, не повече. Това е попълването на апликацията, ако сте готови с данните за попълване, след което ние като ваш консултант по устойчивост трябва да влезем в системата, да видим какво е въведено и да кажем да, съгласяваме се, ние сме видяли този план за действие, съгласни сме, че той е удачен, би проработил за тази компания и го валидираме. Ако този процес не се случи в това валидиране, затова е хубаво да поддържаме връзка с тези, които кандидатстват. Нищо, че сте си попълнили апликацията, тя няма да влезе в голямата кошница, където ще се теглят печелившите. Затова трябва да имаме непрекъснат обмен. Успяли ли сте, влезли ли сте, подали ли сте, за да можем ние да валидираме вашата апликационна форма. Ако това всичко е одобрено, влизате в кошниците за така наречения случайен избор. И, както разбрахме, някъде през май, най-късно юни, ще стане ясно кои са онези предприятия, които ще получат безвъзмездна финансова помощ до 10 000 евро. Подписва се договор, Grant Agreement, за тези дейности и едва тогава е добре да стартирате с харчовете. Защото вие може да започнете дейности преди това, но на ваша отговорност. Ако все пак спечелите, няма проблем. Но спечелите, на ваш риск остават тези разходи да бъдат направени за ваша сметка. Държа да предупредя, че няма авансиране на този проект. Всичко идва на финала, т.е. вие осъществявате вашия план за действие и ако сте казали, че до 8 месеца ще постигнете вашите резултати, след тези 8 месеца изпращате своята информация и искате възстановяване на вашата сума. Ако сте подписали договор, сигурно ще получите парите. Въпросът е, че 20 от всичките 900 компании в цяла Европа ще бъдат избрани пак на случайен принцип за одит. Когато си искате парите на финала, не показвате никакви финансови отчетни документи. Ако бъдете избрани за одит, което има някаква вероятност, то тогава трябва да можете да покажете, защото одитът ще бъде на място, да покажете какво сте направили реално и с какви документи да обосновете тази ваша дейност. Тоест, трябва да имате всичко, да пазите налично. В момента, в който евентуално това нещо приключи, оттам нататък, ако искате строите втора къща, трета къща, строите басейни, каквото прецените, за да може да се възползвате от това, което вече по някакъв начин е помогнало за намаляване на енергийните ви разходи. Ще бъдат произведени 4 различни отчета. Те са със съдействието на Световната банка. Благодарение на тях ще бъде направена оценка на цяла Европа. По какъв начин това нас ни касае? Най-вероятно, понеже това е пилотен проект, той ще даде по-голяма яснота какво точно се случва с енергийния сектор в цяла Европа и къде е нужно да бъдат направени още някакви програми за подпомагане, защото ситуацията не е особено добра. Тоест това ще даде основание за последващи подобни мерки. Това е много накратичко проекта. Имаме вече няколко кандидатури от България. Всички биха могли да се включат от микро, малки и средни предприятия. Ако имате нужда от повече информация, питайте сега. После също е възможно. Можем да държим връзка с всички от вас, които имат интерес да участват в тази програма. Имате ли нещо, което сега бихте искали да питате и не ви е станало ясно? Или пък? Каква е бройката въпросност за България? За България е половината от това, което успеем да подадем. Ако подадем 30 фирми всеобщо, 15 ще бъдат изтеглени. Ако подадем 36, 18 ще бъдат изтеглени. Половината от подадените фирми ще бъдат... Тогава какъв е амаунтът от средства за България? В зависимост пак от броя на фирмите. Ако са 15 фирми, до 10 000 евро е това. Те се разпределят на фирми, а не на България. България е само като 2% от общо цялата сума. 2% от 900? Да. Тоест 18. Добре. Да. Достатъчно. Да. Има шанс за всички. Ако не подадете,
100% не. Ако подадете, 50% да. Така че, ако искате, ние сме на разположение да ви помагаме. Други въпроси? Не са много парите, 10 000 евро, но пък са 10 000 евро. И с 100% грант. И с 100% грант. Единствено само искам да кажа, че нещо, което вие не питате в момента, но аз сещам от въпроси на други фирми. Ако вашата инвестиция надхвърли тези 10 000 евро, защото това е много възможно, особено ако правите по-голяма инсталация или пък правите няколко мерки едновременно, тъй като може да ги комбинирате, не е задължително да правите само инвестиционни разходи, може да комбинирате обучение. Ако нищо не разбирам от енергетика, аз нямам енергиен менеджер в компания, защото съм семейна фирма, малка фирма. Естествено, хубаво е да поназнавам нещо по темата. Тогава можете да комбинирате, да получите обучение плюс инвестиционни разходи. Или дори да добавите още нещо в тренинги или да ви се направи някакъв одит. Всичко това може да бъде комбинирано. 2 или 3 дейности или само една. Това е ваш избор. Въпросът е, ако сумата на вашата инвестиция надхвърли тези 10 000 евро, остатъка трябва да е или от ваши лични средства, или от привлечен капитал, но не и от друга публични средства. От друга програма. Това е важно. Много от колегите са се насочили, вашите колеги, към да си построят малки централки. Горе-долу 15 кВт пика, почти 10 000. Плюс-минус. 10, 11, 9, зависи от оборудването, зависи от много неща, конструкция и така нататък. Но горе-долу това е възможно да бъде направено. Може да се комбинира с смяна на дограма, смяна на климатици, машина, оборудване. Всеки трябва да прецени какво на него най-добре би му донесло до намаляване на разходите. А в крайна сметка това е един дългосрочен не идва на английски бенефит, но всъщност полза, да. За вас. Това се разглежда такава възможност не само като възможност за финансиране, но и възможност да си направят една оценка какво може да подобрите в това своята дейност. Точно така. И ние ще ви помогнем за това, ако решите, че искате да ще получите идеи как и какво евентуално може да подобрите, за да станете по-зелени или за да се намалите разходите. Съответно, можем да търсим и други възможности, ако не сте средно печеливши. Вече ще имате план какво може да направим. Много рамка за обучение. Да. Как ще получа одитна програма? Само сертификат? Това е въпросът, който вече доста време така коментираме, тъй като когато имаш нещо черно на бяло като инсталация, тя много естествено, че води обикновено, защото си произвел енергия, която не си купил. И естествено сметката за тока, която е дошла от ЕРП, е по-ниска. Когато имаме само одит или само така наречените неки мерки, както ни ги наричаме, т.е. когато се правят само обучение или одит, тогава се попълват едни декларации и все пак се гледа резултат. Тоест, вие трябва да приложите мерките, написани в този одит, защото той е точно това. Той прави снимка, оценява къде какво се случва във вашето предприятие и на финала имате препоръки 1, 2, 3, 5. Вие трябва да почнете да ги изпълнявате. Ако това нещо като изпълнение доведе до тези 5%, вие сте постигнали вашия резултат и евентуално сте взели този грант, за да направите този одит. Но мерната единица би била, аз лично съветвам, когато се прави комбинация, да се вземе и, да кажем, поне един смарт митър. Да има нещо, което най-малкото да може да ви казва, защото ви хубаво ще направите един одит, но вие все пак трябва да следите какво се случва все пак вследствие на прилагане на тези мерки. И хубаво да си го знаете вие, не да чакате сметката за тока в края на месеца. Да. Одит, имате възможност да направите одит. Да, той е абсолютно приемлив разход. Може да направите. Не аз направя одит, но одит за грант, как се използва този грант. Аха! Не разбрах, аз реших, че исках да правите одит. Да. Идват на място, никой не е казал точно как, но поне така, доколкото сме обсъждали, идват на място от аудиторите,
виждат какво сте направили, ако сте предприели смяна на дограма, нали, тя ще види, че е нова. Само обучение. Ако е само обучение, ами ще видят сертификата и все пак ще искат да видят разхода за този сертификат, ще искат да видят сметките, нали, съответно как сте достигнали тези 5%. Ако не сте ги достигнали, ви връщаме парите. Тоест, все пак трябва да има този цел трябва да бъде постигната. А дали вие сте направили одит и имате сертификат и фактура за това, че сте го направили, това не дава основание да смятаме, че сте постигнали 5%. Ако вие не сте приложили мерките след това, какво от това, че аз съм научил хората си да не си отварят прозорци, докато работи климатик, ако те продължават да го правят. Тоест трябва да има наистина реална промяна във вашето поведение като компания, като под поведение, разбирате в широки смисъл на думата. Те са задължителни, да. Тоест, само да отидете и да се обучите, то е много хубаво. Но не е достатъчно. Да, чудесно е едно начало. Трябва нещо практически да приложите, за да може да докажете, че реално има намаление на 5%. Но ако всички започнат да гасите лампите по-навреме, да не пускате климатиците, когато отворите мисъл, много неща, които, както и да ви се струват, страшно много хора правят. Много пъти се вижда, особено в по-големи предприятия, климатика си работи. Тоест, трябва все пак да има и някакво активно действие, следствие на този одит, да бъдат приложени някакви мерки, за да постигнете тези 5%. Не е опция да си спрете производството, за да постигнете тези 5%, нали? Или да си намалите, защото все пак мерите вашите киловат часа спрямо, да кажем, търновър или произведена продукция. Оборот. На колко време трябва да се тия 5%? Ами докато върви програмата. Не, никой не говори за десетилетки или петилетки. Коментираме за периода, в който в момента, в който вие подавате вашата апликация, се описва и този план за действие, action plan. И вътре вие казвате, аз ще направя стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3. Ще ми коства толкова време и за толкова време, примерно за 2 месеца ще си направя мерките, ще си построя, ще си сменя дограми, ще си сложа фотоволтик или примерно. И след това още за 5 или 6 месеца ще постигна тези 5%. И моят целият период на изпълнение е, да кажем, 8 месеца или една година. Да. И след този период трябва да можете да докажете, че не сме постигнали тези 5%. И след този период може да не ги горим тия 5%. Да. Когато свърши програмата, като цяло е направена много облегчаваща. Истината е, че има много моменти, които бяха трудни да бъдат съчетани, защото целта на програмата като цяло е намаляване на въглеродния отпечатък. Но той трябва по някакъв начин да бъде измерен. Това е една много обтекана величина. Не знам дали някога са се занимавали с измерване на въглеродния отпечатък. То са преки, то са косвени причини. Няма формула, която да можеш да кажеш да, от тук. С това програмата е направена така и всички се съгласихме, че това е адекватно да се намалят просто енергийните разходи, което би довело до намаляване на въглеродния отпечатък. А за малките фирми това е важно, защото ако сега плащам за ток 5000 лева, ми хубаво ще ми да плащам 4, защото трябва да плащам 1000 лева. И говори с някакви стойности, които ходят там. И това е дългосрочен план все пак. Една инвестиция, която би трябвало да доведе до нещо, което за вас е напред във времето. Важно. Кандидатстването е лесно. Има шанс. Вие решавате. Ако искате, ние сме на линия да помагаме. Ще се радвам да помогнем на колкото може повече фирми в България. Ако все пак, тъй като малко отварям, нали, тук зад колисието, но така или иначе представете си какво е за Германия 10 000 евро. Или какво е за нас, какво е за тях. Така, особено пък за енергоемките индустрии. Минна индустрия или нещо друго. Нали? Разбирате, че така. Въпреки това, аз лично се надявам, че към края на програмата може да има някаква процент и да може да има разпределение. Ако не всяка държава успее да покрие тези 2% от географското си разпределение, това е, разбира се,
моя надежда, така пращам я, пускам си тотото, фиша за тотото, все пак да има преразпределение и да може повече фирми от региони, в които има повече кандидати, да се възползват, ако от други региони няма достатъчно. Искрено се надявам да има такова след това мигриране на част от парите. Така че не дава обещание, но надявам се това да може да се случи.